Последната вечер от София Fashion Week се очаква да бъде повече от бляскава. Гостите ще бъдат VIP, по-голям VIP и ултра VIP. А това, което виждате зад мен, не е просто обикновен джип, а е диджейски пулт. От това място диджей Търкан ще пуска на автор партито. Ситуацията само привидно е спокойна. Fashion TV. Hello, Fashion TV. I love Fashion TV. Нашата любима София е тук да ни разкаже за новата си колекция София Споза Милано. Защо точно това име? Вдъхновено е от Милано. Какво е по-специфичното? Разбира се, тъй като в България ме познават като София от Романтика Фешън. Преди 3 години създадох моя бренд, който се продава успешно извън пределите на България. София Споза Милано е, това е доста така лично отношение, тъй като аз работя с един от световно известни дизайнери за сватбена мода, Еди Кей, с когото сме партньори и всъщност тази година по мой дизайн ще бъде част от неговата колекция, която съм много горда и щастлива. Той ще я представи май месец, края на май. София Споза Милано е марката, която се продава освен в Милано. Се продава и в Румъния, в Молдова, в Германия. По-тежки официални рокли ли ще бъдат или феерични платове? Какво да очакваме? Ами тази вече съм подготвила малко официални туалети и сватбени туалети, които са с марката София Споза Милано. Супер, аз се интересувам вече от сватбените, така че чакам с нетърпение. Да ти е време, ти имаш страхотна фигура, за теб много лесно един дизайнер да създаде перфектната рокля и силует. Супер, благодаря ти, София. Аз също ви благодаря, до скоро. Страхотната Цветелина Янева няма нужда от забележки. Тя знае как да се появява на светско събитие. Ние от Code Fashion много харесваме този стил. Ти винаги си безупречна. Имаш ли любим дизайнер от световните? Рубуваш ли на марките като цяло или се доверяваш на свой собствен стил? Като цяло да кажа, че дължа стила си много проценти на моя стилист Добромир Киряков. Браво, добри! Който така умее да съчетава не само марки, разбира се. Не е важна марката, не е важна и цифрата, колко струва дадената дреха. Трябва да се съчетана добре, да отива на човека, много е важно. За всеки човек си има предназначена дреха. Ти си изключително нежна и твоите туалети винаги са съобразени с индивидуалността ти. Затова е много е тънък момента и наистина нашите аплази. Благодарим ти. Ще те видим тази вечер на сцената на София Fashion Week. Нещо интересно. Ще ни покажеш ли някакъв нов хит? С 100 кила заедно ли ще излезете? Едната от песните с 100 кила, разбира се. Няма как да пропуснем. Нов хит няма да представя тази вечер. Подбрала съм така, че да репертуара за подходящ за хората, които са канени днес. А скоро да очакваме ли нов хит от теб? Да, съвсем скоро. Трябва да се очакват доста изненади това лято. Имам напрегнато лято и така и моите фенове ще го усетят. Супер, благодаря ти много. Светлана Арсова, един от главните гримьори на София Fashion Week, е тук за втора година и е до мен, за да разкаже за впечатленията си. Здравей! Добър вечер! Как си? Ами, добре съм. Не сме спокойна? Много, да, спокойна. Свършихме много хубава работа. Не сме много изморени. С какво тази година е по-различна от предходната? Аз първо искам да споделя с зрителите, че съм много впечатлена. Много години работя за прет-а-портетата на България и за пръв път виждам толкова хубава сцена,
Това е за, в смисъл за втори път, защото през есента имаше пак такова издание. Това е второто. Разбрахме, че ще бъде традиция. Вълнувам се, като говоря така. Много хубаво осветление. Изключително дълга сцена, голяма и много хубаво декорирана, с много видеостени. Топ моделите на Визаж участват. За нас беше огромно удоволствие да гримираме. И не само на Визаж, от цяла България участваха топ модели, да. Даже от Русия имаше един модел, аз забелязах. Имаше, да, имаше. И това, което най-много ми хареса, е, че второ издание се усеща едно надграждане на цялата организация, още по-хубаво, още по-направено. Просто България има нужда от това събитие. Това е... Благодарим ти, Светле. Милена Атанасова е до мен, главният декоратор на хотел Маринела. Тя е отговорна за цялата тази красота зад нас, която гледаме вече 5 дни подред. Здравей! Здравей! Много ми е драго да те видя. Разкажи ни малко за вдъхновението, от което... Разкажи ни малко, как черпиш вдъхновение за всички тези красоти, които сътворяваш? Ами, общо взето, това е плод на много безсънни нощи и основно работа, докато спа, сънувам, това е основната концепция. Ти талант ли си или си го учила това? И двете. Смисъл, работя тази професия от около 17 години, но и, нали, естествено, това е нещо, което се учи и всеки ден се надграждаш и надграждаш. Не е нещо, което просто отиваш, научаваш и го знаеш. Всъщност, аз разбрах, че ти собственоръчно си правила тази украса, което е още по-чудно и невероятно. С тези двете, да. Добър вечер на всички, майка! Козен от цвети, айваме ви 100 кила! Добър вечер на всички, 100 кила! Слагаме всички, София, Fashion Week, майка! Хей! Thank you.
Приятни минути с последната вечер на София Fashion Week, дами и господа, насладете и се! Изключително значение. Как оценявате тази вечер и с каква емоция си тръгвате от тук? Аз мисля, че втория салон на София Fashion Week показа ново развитие, един на много по-голям ръст по отношение на няколко неща. На първо място има развитие и усъвършенстване на интериорния дизайн, на всички тези прекрасни условия, които F.E. Marinella предлага като една високотехнологична зала, мултимедията, украсата, тази полифункционалност на залата. На второ място направим впечатление, че публиката беше много, много по-многобройна от миналия салон. Много млади хора, ценители бяха на този сезон на София Fashion Week. И разбира се, да не забравяме най-важното, какво показа модния подиум на София Fashion Week. Световни утвърдени марки, които за втори път предпочитат именно тук да покажат своите най-нови послания. Успоредно с един от главните акценти на София Fashion Week, вечер към която аз персонално имам отношение, вечерта на студентите по моден дизайн,
и младите таланти. Повечето от тях бяха селектирани лично от мен. Те показаха възхитителни колекции, заредени с много провокация, страст, иновативност и концептуалност. Много е важно, че новите генерации, млади творци, мислят концептуално, гледат на модата като на изкуство, гледат на модата като на комуникация и като култура. Нека да не забравяме и много мощното, силно, запомнящо се и впечатляващо участие на такива известни български дизайнери, носители на Златна игла, най-голямата награда на Академията за мода, като Жени Живкова, София Борисова, Нели Колева, Мариела Гемишева, по-младите Николай Божилов и Теодора Спасова. Изобщо аз мисля, че тези 5 дни успяха да покажат в пълнота, в дълбочина и по един много атрактивен начин новото модно мислене, новата модна култура на българина и на хората, ангажирани с модния бизнес и с модния дизайн. Като цяло, смятам, че София наистина се утвърждава като достойна столица от модните изложения и от седмиците на модата, тъй като има не само условия, има публика, има творци и всичко това е един много силен стимул, бих казал дори витамин, живителен витамин за българската модна индустрия, защото тя наистина е на европейско ниво. Apocalypse.